БСП решава какво да предприеме с мандата за съставане на правителство, когато президентът им го връчи следващата седмица. Опашки за ваксини и днес по време на зелените коридори в столични болници. Откриваме официално летния сезон. Има ли вече туристи във Варна и Бургас? Това са обедните новини на БНТ на Велика събота. Добър ден! Президентът Румен Радев се надява БСП да състави ново правителство, след като официално мандатът им бъде връчен на 5 май. Според Радев, инсинуации са твърденията, че той избира състава на Централната избирателна комисия. Държавният глава посети 1 май по случай празника на труда. Оттам включваме Николай Райшинов. Добър ден! Добър ден! Конституционната отговорност на президента е да назначи служебно правителство, едва ако партиите в парламента не успеят да съставят такова. БСП съвсем заслужено ще получи третия мандат предвид своето трето място в изборите, каза тук 1 май държавният глава Румен Радев. БСП е партия, която взема колективни решения, така че не можем да кажем нищо преди да минат решенията, коментира още Радев, но той изрази надежда, че социалистите ще успеят да направят, цитирам, кабинет на демократичната алтернатива заедно с другите партии, които отразяват очакванията на хората за промяна. Според Радев, това го очакват избирателите и в ляво, и всички демократи. Президентът коментира и прибързаното според някои обнародване на промените в изборния кодекс. По думите му и преди и сега президентът не избира, а назначава с указ членовете на Централната избирателна комисия, посочени от Народното събрание. Разликата била в обществените консултации. По новия закон те сега ще се провеждат не в парламента, а в президентската институция. Така че държавният глава не вижда никаква драма, а цитирам, ефтина спекулация. Доживяхме ГЕРБ да призовава президента Радев да наложи вето. Нечувано, невиждано. Взех това решение, защото честните избори са приоритет. Защото правителството на Борисов твърде дълго бавеше машинното гласуване. Твърде дълго пречеше на българите в чужбина да гласуват. Твърде дълго бяхме европейски рекордьор по недействителни бюлетини. Няма основание да се бавят промените. При това положение трябва да се направи всичко възможно сега. Така че в случай, че имаме нова Централна избирателна комисия, тя да встъпи в своята роля още с разпускането на Народното събрание. Държавният глава Румен Радев е тук в 1 май по повод празниците на града. Кметът на 1 май Николай Митков му връчи символично ключа на град 1 май. По повод 1 май е денят на труда. Президентът заяви уважението към труда е мерило за обществената справедливост. У нас в много региони и в много професии трудът е недооценен. Общество, в което пътят към успеха не минава през труда и съзиданието, а през корупцията и клиентелизма, е обречено на постоянна криза и неудовлетвореност, каза още Румен Радев. Благодарим ти, Николай Райшинов, от 1 май. БСП решава днес какво ще прави с мандата за съставяне на правителство. Пленумът на партията ще заседава този следобед след тържествения митинг-концерт по повод Деня на труда. Как протича празникът на живо, сега ще разберем от Тихомир Игнатов. Здравей! Днес нямаме своето традиционно шествие. Здравейте, митинг. Концертът по случай 1 май започна тук в Борисовата градина в 11 часа. Тази година той под наслов достоен труд, достоен живот. Малко след това тук дойде и лидера на БСП Корнелия Нинова, която се поздрави с симпатизантите си. В момента Корнелия Нинова говори от сцената на митинг-концерта. Освен време за празнуване, днес БСП трябва да вземат и важно решение. В 14.30 часа е насрочен национален съвет. Именно тогава ще стане ясно какъв ще бъде политическия ход
на левицата от тук нататък относно третия мандат, който президента Румен Радев ще връчи. В аванс депутат от БСП Александър Симов заяви в предаването «Денят започва» с Георги Любенов, че пред левицата има три варианта. Не се изключва и вариант за правителство начело с Корнелия Нинова. Вижте още какво каза Корнелия Нинова, както и Александър Симов. Кажете какво мислите, вероятни сценарии. Политическите въпроси днес ще предложим за обсъждане три възможности. И каквото реши Националния съвет. Благодаря ви за сега. Пред БСП стоят, ако трябва да разсъждаваме чисто хипотетично, три варианта. Единия, най-лесният вариант е да върне мандата. Някъде четах, че има такъв народ, са го държали 35 секунди, ние може да го върнем на 33-та, примерно, ако решим. И другите два варианта, според мен, пред които БСП е изправена, е да създаде правителство или начало с лидера на БСП, Корнелия Нинова, като ярък, ясен политически знак за това, че ние сме в състояние да носим отговорност. Другия вариант на действие, евентуално, в зависимост от дискусията, е БСП в тази ситуация да предложи правителство с ограничен мандат до края на годината или до пролета на другата година, не мога да ви кажа, в който да има предимно експертен състав, премиер, който е отдалечен от политиката, за да се свършат няколко конкретни неща в България. Сега те... Чествания има и на други места в страната. В Русе беше почетена паметта на загиналите при трудови злополуки и социалистите пуснаха и червени балони в небето. Тихомир Игнатов, благодарим ти за тази информация. Промените в изборния кодекс са скандални. Това заяви говорителят на ЦИК Димитър Димитров в студиото на Денят започва с Георги Любенов. Задължението да се гласува само с машини е ограничаване на конституционните права според него и прогнозира много сложна задача пред новата комисия при организирането на евентуални предсрочни избори. Гласуването само с машини е ограничаване на конституционни права, заяви Димитър Димитров. Най-спорно, бих казал, най-скандално дори, е забраната да се гласува с хартиена бюлетина, т.е. да се ползват само устройства. Това е... Такова нещо няма никъде по света. Изключвам Намибия или каквато и да е такава африканска страна. Българина не ползва машина. Само, че понеже не ползва машина, дайте сега да го задължим. Това е посланието от среднощните дебати. Друго няма. Димитров обясни проблема с сертификацията на машините и възможен сценарий Мадуро с подмяна на несертифицирани такива. Обясни, че машините работят с китайски софтуер и тайвански хардуер. Много се надявам тези, които разбират от суверенитет, ДАНС и всички други институции, да го вземат това предвид. Няма държава, която да е аутсорснала. Не знам дали има такъв народ, но такава държава няма. Да е аутсорснала на частна фирма, външни производители, технологията, по която се произвежда изборния резултат. И намирам това за скандално. Попита как във всеки район във Великобритания, например, ще бъдат отнесени машини за гласуване. Партиите толкова са обсебени от собствените си, фантазии за това какво трябва да се случи на следващите избори, че дори не искат да разговарят. След обнародването на промените, следващия състав на Централната избирателна комисия ще е натоварен с почти непосилни задачи. Не зная дали се правят избори за да има резултат или избори за да има хаос. Димитров очаква да има забележки и от Венецианската комисия по изборните промени. Опашки и днес във времето за зелен коридор за ваксини. Общо 163 пункта в цялата страна работят в празничните дни. Какво е положението днес, ще ни каже Майя Димитрова. Здравей! Здравейте от пункта за вакцинации в Александровска болница. За разлика от вчера, днес ентусиастите за ваксина са в пъти по-малко, а към този обеден час на практика опашки почти няма. Най-натоварено днес обаче беше в сутрешните часове. Буквално имаше хора, които бяха дошли съвсем рано към 6-6:30 и се наложи да чакат часове, тъй като пунктовете най-често отваряха към 9 часа. Три болници, които посетихме, Пирогов, Александровска и Света Ана, организацията мина изключително добре, затова и опашките бяха безпроблемно бързо като преминаване. По официални данни, вакцинираните вчера са малко обаче над 12 000 души. Звучи малко, вероятно, може би не са вписани всички. Близо 1500 от тези души вакцинирани са в Пирогов.
но да чуем повече от впечатленията на хората от днешната опашка. Някъде към 6 станах и дойдох около 6:30. Реших да направя така просто, защото видях вчера опашките и сметнах, че е по-добре дойда по-рано, за да мога по-бързо да се вакцинирам и да си продължа с нещата, които имам да върша през деня. 6:30 сутринта. Е много амбициозно. Това е понеже електронния регистър не работи. Записваш се за ваксина, праща ти потвърждение на SMS, че ще има ваксина, отиваш, няма ваксина. И вече се принуждаваш на зеления коридор. Това е положението. Вакцинирахте ли се? Да. Как беше? Добре, много бързо организирано. А колко време чакахте на опашката? О, дойдохме сутринта рано, да страховахме се. 6:30. Вчера опашката беше до трамвайната линия. А вие бяхте тук ли? Да, в 9 часа като дойдох, опашката беше до трамвайната линия и затова реших днес да дойда рано. Създаването на зелените коридори е правилна стъпка. Това смята професор Тодор Кантарджиев. Той бе гост в студиото на Денят започва с Георги Любенов. Да чуем повече от него. Според мен това беше основното, което първо намали недоверието в обществото, защото като видиш опашката и кажеш, чакай, аз какво ще чакам? Защото българина сега чака всека ваксина, която чуеш, че те първа ще идват. Не. Първо и второ, зелените коридори бяха направени в такъв момент, когато едно сериозно изоставане в бройката на ваксинираните. Пунктовете ще останат отворени до 9 май включително. Майя Димитрова за ваксините и зелените коридори. Благодарим ти. От днес отпадна изискването за зелен коридор за пазаруване на възрастните хора между 8:30 и 10:30 часа сутринта. Отбелязваме и 145 години от априлското въстание, което обаче започна с напрежение в Клисура. За първи път от години в града празникът не започна с възстановка на боевете и много хора дошли специално в града, си тръгнаха. Причината не е COVID. От местната служба КОС не позволиха да се използват оръжия във възстановката на участници, които не са предоставили необходимите документи съгласно новите промени в закона. Имаше ли в крайна сметка възстановка, ще ни каже Станислава Христозова. Добър ден! Добър ден! Преди минути все пак тук в Клисура гръмна черешовото топче. Буквално преди броени минути бе взето решение все пак историческа възстановка да има, за да може да бъдат почетени предците и всички загинали около 400 клисурци по време на априлското въстание. Ние се намираме тук в местността Злидол, където са били основните битки с турската армия и трябва да ви кажа, че все пак, независимо от всичко, много хора успяха да дойдат, да се качат тук. Много обаче от участниците си тръгнаха. Трябваше първоначално да участват около 120 души, но обидени и огорчени след решението на местната служба на КОС, която им поиска специални документи да предоставя за оръжията, които ще използват. Официален гост на тържествата е и вице-президента Илияна Йотова. Тя имаше тържествено слово и по нейните думи битката днес също е за една правова държава и институции, които да работят в интерес на гражданите. Окончателното и трудно решение на организаторите да има възстановка, вероятно за последен път, бе взето след призива на директора на исторически музей в Клисура Стоян Иванов. Проблема е, че служба КОС не си знаят нещата. Тук какво се получава сега? Явно на някого пречим за тая работа и не можем да осъществим възстановката. Разочаровани доста колеги, поне едно 4-5 клуба си заминаха. Европейската комисия готова да осигури по 1 милион евро за всяка страна с цел създаване на база данни за удостоверенията, издавани за вакцинираните и преболедувалите COVID. Информацията е на БТА, като се позовава на свои източници. Според тях, България е сред първите държави, които ще се включат в пробите на новата европейска система за заверка на сертификатите от началото на май. Предвижда се общата система да заработи от юни, а от 1 юли да се включат всички държави от Европейския съюз.
Сега към Индия, която постави нов рекорд по брой заразени от началото на пандемията. За последното денонощие има над 400 000 нови случая на коронавирус. Ситуацията в страната остава критична. Липсват легла, медикаменти и кислород, изчерпват се местата за кремация. 18 души загинаха след пожар в COVID-отделение в щата Гуджарат. Въпреки информацията за недостиг на ваксини, започна имунизацията на лицата между 18 и 45 години. В опит да се ограничи разпространението на заразата, Австралия временно обяви пътуването до Индия за незаконно. Хората, които се връщат оттам, са заплашени с до 5 години затвор и глоба. От 4 май и Съединените щати ограничават пътуванията от Индия. Реакция на Брюксел след решението на Русия да забрани на 8 европейски граждани да влизат на нейна територия. Европейският съюз запазва правото си на съответни мерки в отговор на последното решение на Русия. Това се казва в съвместно изявление на Европейския съвет, Европейската комисия и Европарламента. Действията на Русия са неприемливи, нямат никакво правно основание и са изцяло безпочвени. Това е директна атака срещу Европейския съюз, не само срещу отделните личности, се казва в документа на трите европейски институции. И още, решението на Москва показва намерение за конфронтация, а не за опит за промяна на негативната тенденция в двустранните отношения. Поводът за публикуването му, Руското външно министерство обяви 8 души, на които се забранява да посещават Русия. Така Москва отговаря на санкциите, които Брюксел наложи през март. Според Вашингтон, това е пореден опит на Русия да сплаши критиците си. Присъединяваме се към лидерите на Европейския съюз в осъждането на решението на Кремъл да забрани влизането на европейски представители на нейна територия. Поредното усилие на Москва да сплаши критиците си. Заедно с нашите партньори и съюзници, ние търсим по-конструктивни отношения с Русия. Но тя трябва да спази международните си ангажименти. В руския черен списък попаднаха председателят на Европейския парламент Давид Сасоли, заместник-председателят на Европейската комисия Вера Юрова, ръководителят на Берлинската прокуратура Йорг Раупах и още петима души от Франция, Швеция, Латвия и Естония. От днес България официално открива летния си сезон. Заради COVID-пандемията строги противоепидемични мерки са в сила. Има ли вече туристи по морето? Ще ни кажат Нивелина Няголова от Варна и Давид Сокнаров от Бургас. Първо към Нивелина. Традиционно хотелите по Северното Черноморие са първо имат гости от румънски туристи. Нивелина, какви са очакванията към този сезон сега? Здравей! Най-важното за туристическия бранш беше да бъдат приети правилата за влизане на чужденци в България. Заповедта на здравния министър беше издадена на 29 април. Но проблемът е, че тя влезе в сила днес. А румънците започнаха да пристигат вчера. Именно забавянето на тази заповед е накарало голяма част от румънците да отменят своите резервации и в курортен комплекс Албена, където сме ние в момента. От 4 хотела, които е трябвало да работят през великденските празници, в момента работят само 2. Подобна е ситуацията и във Варна и курортите край града. От стотина хотела в момента работят едва 10. Но малко или много, традиционно откриваме сезона по Северното Черноморие с румънските туристи. Те вече са тук. Какви са техните притеснения и очаквания? Чуйте от самите тях. Всяка година идвам на почивка в България и съм била на много места, но най-ми хареса вашето Северно Черноморие. Нямам никакви притеснения заради коронавируса. Тук се спазват мерките, а и влязохме в България с отрицателен PCR-тест. Нямам никакви притеснения, защото и аз, и цялото ми семейство сме вакцинирани, така че просто ще се наслаждаваме на почивката. От бранша все още имат притеснения за предстоящия сезон, защото масово германци и британци отлагат своите почивки за юли и за август. И сега за май и за юни основно ще се разчита тук по Северното Черноморие на румънци и туристи от Източна Европа. Благодарим ти, Невелина. Сега се прехвърляме към Давид Сокнаров и Бургас, където ще разберем има ли туристи и на юг. Здравейте, аз се намирам на остров Света Анастасия, който днес също откри официално туристическият си сезон с едноименното корабче от Бургас. Тук пристигнаха десетки, които бяха посрещнати официално с вкусна риба, питка и лимонада. А иначе, освен на бургазли, тук на острова сред посетителите са и първите туристи в Слънчев бряг. Още от днес вече има резервирани нощувки тук на острова, за да се посрещнат великденските празници, но повече за настроенията вижте.
През тези месеци на изолация липсваше ли ви такива емоции? Много ни липсваше. Страшно много ни липсва и сега да покажем на хората, че времето е хубаво, прекрасно, да се възползваме от празниците. Много хубаво си изкарваме, зареждаме се положително въобще и лятото си върви по вода. Първите посетители за един успешен и хубав сезон. Вчера още преди официалното откриване днес, снощи имаме гостенка от София, която ще остане тук 3 дни. Днес очакваме едно младо семейство с 2 деца и утре едни много редовни наши посетители, нали, също от София. А иначе от днес около 10 хотела Слънчев бряг отварят врати. Първият чартерен полет по Южното Черноморие се очаква през средата на май. Давид Цукнаров, благодарим ти. Днес е Велика събота, последният ден от Страстната седмица. Християните очакват великото събитие на Възкресение. Така се и разделяме. Още акценти следете на нашия сайт bntnews.bg. Желаем ви хубава и слънчева събота.